Скъпи приятели, брати и сестри, днес е деня на Свети Мина, Покровителя на семейството, на бедните, на болните и на страдащите. На този ден сме се събрали на този площад, както говориха много хора преди мен, да кажем, българските работници, българските служещи заслужават да получават това, което си изработили. Заслужават да живеят достойно, заслужават да бъдат европейци, каквото и да значи това. Защото напоследък имаме известни колебания по тази.